Здравейте! Малко съм се дремнала, че не искам много ми се насъбра. Относно тия шини отново искам да кажа, че то не е само апарата, който ще е в устата, има още един апарат, който се слага и така външно, като кръст е буквално. И наистина сумата, която ми обявиха други заболекари, ортодонти всъщност, е наистина непосилна за нас. В стоматология правят също и мостове на зъби, изграждат зъби. В смисъл, ефтино е, като кажа ефтино, наистина е ефтино. Не е на някакви вау цени. Варират до мост, доколкото знам, миналата година беше 70 лева. Цял мост да се сложи, така че защо пък да не се възползваш, че пак си даваш някакви парички, но не са реалните. И общо взето, който не може да се справи с тези непосилни суми, защото ние живеем в България и си плащаме дори за въздуха, който дишаме, може да се възползва от техните услуги, наистина са добри. Постоянно със студентите има заболекари, нали, такива вече заболекари, които следят постоянно тяхната работа. Много са добрички момчетата и момичетата, много са учтиви, разбират се наистина от работата, мили са с хората, не са някакво разсудисти. Към децата най-вече имат определено внимание, винаги са усмихнати. Наистина вършат добра работа. Аз лично от тях имам изграден зъб преден един. Така се случи, пуших айкос много дълго време и оттам ми се развали преден зъб. И те ми го изградиха преди вече 3 години. Има. И общо взето така. Сега пия си кафето да дошетам тук-таме и след малко тръгваме с момчетата към залата. И отново ще направим хлебче и оттам. Какво ще готвим? Нищо май няма да готвим днес, от снощи има още ядене, но може да се вземе още нещо, ще видим. Във Варна е много студено наистина. Кучеството е. И общо взето така. Айде да после.